Здравейте, казвам се Чавдар Чернев и съм част от екипа на Агролес Продукт. Ние се занимаваме с изкупуването на трюфели от цялата територия на България, съответно тяхната преработка. Също така предлагаме и фиданки, микроризирани за създаването на трюфелни плантации. Какво означава микроризирана фиданка? Това е фиданка, чиято коренова система е заразена с спори на трюфели. Какво представлява всъщност трюфела? Трюфела е вид подземна гъба, която вирее в симбиоза с кореновата система на дървото, което е така наречения гостоприемник. Подходяща ли е територията на България за създаване на трюфелни плантации? Да, подходяща е. Нашия климатичен пояс, нашите сезони, също така и състава на почвата е много подходяща за създаването на трюфелни плантации. Като, поред моето мнение, от нашия опит с десетките плантации, които сме създали, около 70% от територията на България е подходяща за създаване на трюфелни плантации. В момента ние се намираме на територията на нашата плантация, която се намира в землището на село Оброчище, община Балчик. Какво представлява нашата трюфелна плантация в момента? Тя се състои от две части. Едната част е от дървета, които са засети 80-те години на миналия век, и другата част е от дървета, които са засети едногодишни, двугодишни, тригодишни и 4-годишни дървета, заразени с трюфели, т.е. микроризирани. И по-голяма част от плантацията е заразена с черен летен трюфел, Тубера естиум, като съответно дава и в по-малки количества няколко други видове трюфели, но това в следващите видеа ще ви кажа какви точно трюфели дава. В поредица от видеа ние ще се опитаме да ви обясним какво ви е нужно да създадете собствена плантация за трюфели, съответно и колкото се може повече информация за трюфелите в България. А в днешното видео ще направим кратка разходка, за да ви покажа плантацията, в какво се състои тя и как всъщност трябва да изглежда една плантация за трюфели. Тук се намираме в старата част на нашата плантация, т.е. това е гората, която е засадена, както ви казах, 80-те години на миналия век. Дърветата, които дават най-добре трюфели в България, това са дъба и липата. Съответно, както може да видите, това тук е един дъб, който съответно е заразен с черен летен трюфел. Заразата е станала по природосъобразен начин, т.е. си е станала сама. Ние не сме я заразявали тая гора, тя си е заразена сама. Ето тук е липата, която също е заразена с черен летен трюфел. Тук в момента се добива в сезона трюфел, който се търси само и единствено с кручетата. Ето така изглежда една гора, тя е изкуствено създадена. Както виждате, наредени са дърветата едно през друго, през разстояние са засяти. Създали са хората, които са създали гората, т.е. горското стопанство, когато тогава е засяло гората, без да иска, е създало перфектните условия за развитието на трюфела. Т.е. засяли са гостоприемници дървета, които могат корената система да хване трюфели, и съответно са ги наредили по такъв начин. Самата земя е била обработена много дълбоко, обърнали са всичката почва е била обърната, успели са да вкарат достатъчно въздух в нея, засели са дръвчетата, които съответно благоприятно могат да се развиват, почвата е благоприятна за развитие, и това е довело, пак казвам, неволно до създаването на гора, която перфектно може да дава добър добив трюфели. Малко се знае в България, че най-много трюфели излизат в момента в такива гори, които са създадени изкуствено в периода 70-80-те години на миналия век. Това представлява една част от нашата плантация, а след малко ще ви заведа в новата част, където са дръвчетата вече, които са изкуствено заразени, и започваме да създаваме нова плантация, която да замени вече тази старата, която е направена, за да може да почнем да добиваме оттам.
Тук се намираме в нашата нова плантация с новите насаждения. В момента я виждате как се може или трябва да изглежда една плантация. Дръвчетата са засяти през 4 метра на прави редици. Тук в тази част сме избрали да засеем липа, тъй като тя е една от най-добрите гостоприемници и дава най-много количество труфели. Като липичките, както виждате, са около 4 годишни. Отдолу имат сложен протектор, който ги предпазва от вредители, зайци, за да не ги изгрызат кората. Самите липички са малко листата са им поизсъхнали, тъй като правим видеото в ранна есен и съответно вече започват да опадат листата и да почват да пожълтяват. Самата почва, както виждате и както е обработено мястото, може да погледнете, самата почва е чернозем с много малки ситни камъчета варовикови. Варовика е един от най-важните компоненти, на които трябва да отговаря почвата и неговото присъствие е положително. Тъй като много хора мислят, че когато почвата им е камениста, това е отрицателно. Не, напротив, присъствието на камъни, особено на варовикови камъни, е много подходящо за създаването на труфелни плантации. Тук се намираме в друга част на нашата плантация, където сме сяли дъбове. Сяли сме няколко вида дъб. От вида цер сме сяли и летен дъб, тъй като той се развива най-добре в региона, в който е нашата плантация. Ето тук може да видите едно 4 годишно дъбче как трябва да изглежда, как е пораснало, как се е развило и в момента развитието му според мен е много добро. В един момент ние няма да го оставим да порасне голямо дърво, а като стане долу-горе около 2 метра, ще му отрежем върха и ще започне да се развива страничните клони. Тъй като ние тук няма да добиваме дървесина, искаме труфели, когато едно дръвченце се режи, се орязва, започва да развива много по-голяма коренова система, а това означава, че ще има много повече труфели. Тук мога да покажа едно следващо дъбче, което се е развило още по-добре и скоро на него му предстои да му отрежем горните клони, за да може да почне да развива страничните и да почне да дава труфели. Съответно, може да погледнете следващото дъбче, как не се е развило толкова добре. Това е защото просто самото дръвченце не е попаднало на точното място, не му харесва почвата или самото дръвченце просто не се развива както трябва. Но това няма никакво значение, то ще настигне другото и след време ще започне да дава същото количество труфели, както и останалите. Тук се намираме в друга част на нашата плантация и в момента може да видите как колегата чисти всичката трева, която се е създадена и е израснала през лятото около дръвчетата. Почистваме тревата и след това всичко ще бъде фрезовано с трактора, но така почиствайки тревата помагаме на дръвчето да се развива и помагаме много на микоризата и също така тревата следващата година няма да се развие толкова много, колкото е била предната година.